Лудия пристига. Бил майка. Сгръви трясък. Сгръви трясък. Гледай. Баси. Баси кеф. Гледай, дава газ. Абе, леко бе. Сгръви трясък. Кой е този Светлю? Кой е? Айде бе! Какво става бе? Сега ще дойде след малко. Фърли пъти този апарат бе. Фърли този апарат бе. Ива, приятно ми да се видим през дена. Сядането то пенсионно си се излекувам вече, Излекувам, знаеш какъв суплекс му направи. Его е койки бе, това е койки бе. Айде бе, дълъг. Какво правим бе, брата? Може да дълго е. вие комплект. Дай ми ме късно. Ти имаш и тента на твоите? Не. И аз имам, значи моите трябва да останат. Абе, остригал ли си се? Стигал съм се, що? И аз долу съм се обръснал. Си приличат. Франко, не знам ли какво?